Здравейте, и в момента си разчуете защо съм на опцията за да започне нов кариер мод. Така, сега ще ви обясня що горе, какво се случва. Решихме да изтрием тези 6 епизода от Ливърпул кариер мода и да започне абсолютно нов. За хората, които го харесваха, наистина много се извинявам и обещавам, че този ще бъде много по-интересен. Така, едно от нещата, които ме наведе на тази мисъл е, че Ливърпул са доста добър отбор. Те имат доста голям бюджет и доста добри футболисти, което прави кариер мода от една страна много скучен за гледане от хората и доста лесен за ръководене от мен, така се каже. И реших да започна един нов кариер мод, в който се надявам да ви хареса, и той ще е с отбора на Уест Хем. Така, Уест Хем са един доста симпатичен отбор, с доста готини екипи, общо взето добри играчи. Кериер мода ще се води на Legendary. Този път не на World Class, а на Legendary. Доста по-интересно ще бъде на Legendary да се гледа. Тук Moderate, Sterling и ста стадион да си изберем. Аз избирам Ivy Lane и, разбира се, го кръщавам както трябва. Оригиналното име на стадиона на Уест Хем. Така. Европейските клубни турнири по-лезо няма да бъдат включени. Така. Стерлинг, Moderate. Така, Legendary. Да проверим всичко дали е точно така. Така е. Тук е ред да се напише и моето име. Сега българин, разбира се, следва и как да съм облечен с костюм. С костюм, разбира се, ще съм облечен. Какъв да е цвета на костюма ми? Нейви. Как да съм цвят на кожата според мен това? Ами, медиум. Body type, regular. Така. Българин. Уест Хем, така. Доста симпатичен отбор за Уест Хем, с което се надявам да ви бъде доста по-интересно и, разбира се, по-готино за гледане. Така. Ето тук ще бъде сейфън. Така. Ами, с Уест Хем имаме два варианта. Да се изкачваме нагоре в таблица и да изпадаме надолу, както знаете. Сега вече играем на Legendary с доста по-слаб отбор от към играчи, разбира се, защото Уест Хем са доста легендарен отбор в английската висша лига. И парите са ни доста по-ограничени, както знаете, така че ние ще се стремим да не изпаднем и да се класираме някъде средата на таблицата, поне за мен това ще бъде доста, доста голямо предизвикателство. Както знаете, Legendary се играе, което е доста по-голяма, доста голяма е разликата между Legendary и World Class, така че първо да видим Squad Report-а. Jaskelainen, който е на 37 години според мен, ще може да води този сезон отбора като вратар. Гайги Демел, Джеймс Томкинс, който е добър защитник, Уинстън Рид, Джоуи О'Брайен, Марк Нобъл, Мохамед Диаме, Джоко, Мат Джарвис, Джоко, който премина в Уест Хем зимата от Ливърпул, Марлан Шамак, Кевин Нолан, един капитан на отбора, разбира се, Марлан Шамак, който е поддаем от Арсенала да подсили малко атаката ни. Това е младок Спиегел. Анди Керол, който също е поддаем от Ливърпул. Рикардо Ваще, който е един доста добър футболист. Мачо Тейлор, един стар футболист, но може би да ни върши работа и този сезон. Гари О'Нил, също вече на 30 почти години. Карън Танкол, който също е доста добър нападател. Таран с доста здрав Карън Танкол. Емануел Погатец, бивши играч на Мидълсбро, който е доста добър защитник, малко 29 годишен, но според мен 29 годишните играчи, доста от хората в FIFA не разчитат на тях, но те са един вид доста добър избор,
и виждате Погатец, един доста стабилен защитник. Сиен Магуайер, 18 годишен, който може би да се наложи. Елиот Ли, Дейн, така. Орзето Пот, който е добър левбек. Орзето тук са по-младите футболисти. Ето Джак Колисън, Модибо Майга, който също е един уникален нападател. Велитон Паулиста, който е също добър нападател. Доста нападатели се събират. Макарти, който е 31 години. Ето го и Федерик Пикион. Джеймс Колисън, който също ще бъде наложен, доста здраво ще бъде вкаран в състава ни. Абудиара под наем, който е в Рен под наем. Стефан Хендерсън в Ипсуич. Павел Морисън в Бирмингам. Пол Макуаум. Робърт Хал. Блей Търгът. Така, сега. Добре. Сега е момента да наредим нашия състав. Поне според мен този сезон би трябвало да играем по-дефанзивно, тъй като все пак играем на Legendary, пак казвам, което е доста по-трудно от World Class, за пореден път го повтарям, което е малко глупаво. Така, същата схема, но няма значение. Плеймейкър на отбора ще бъде Кевин Нолан. Ляво крило ще бъде Мат Джарвис. Под дясното може да се подвизава Джокол, което е малко глупаво, защото той не е много бърз, но сметка на това е доста техничен футболист, така че няма да прави някакъв проблем. Мохамед Диеме е задължителен дефанзивен халф. До него Марк Нобъл абсолютно задължително. Джо Уил Брайан. Така. Доста несигурен защитник е Джо Уил Брайан, така ще търсиме алтернатива. Джови О'Брайен по-скоро ще бъде резерва. Също така и е Гидемел, който ще бъде сменен и ще влиза като резерва през сезона. Не мисля да го продавам. Един стабилен защитник на 31 години с опит. Може да се каже Джеймс Томкинс и Уинстън Рийд. Така, средата на тренера за този сезон имаме доста избор. Така се каже, имаме си 4, които може да бъдат сменявани по всяко време на сезона. Един UCS Келайлен, който ще пази на вратата. Резервен вратар също така имаме да подредим поне състава си. Така да ги подредим, да ни е по-удобно да избираме. Модибо Майга. Ето ги Пикион. Спенс. Така, Фамино. Отново съм тук, съжалявам за малкото отсъствие. Така, да подредим малко състава си. Тук ще дойде това момче, Тейлър и Колисън. Джак Колисън, който ще влезе задължително в резервите. На място на Карантън Кол, който е доста трудно ще се наложи този сезон. Маруан Шамак, на него място ще влезе на върха на атаката. Доста нападатели имаме. Модибо Майга ще бъде налаган, поне според мен е доста добър избор. Доста стабилен нападател е. Доста стабилни статове. Виждате сами. Кевин Нолан. Мат Джарвис. Джок Кол. Така, сега ни трябва подсилване в защита. Лявото и дясното крило трябва да бъдат малко подсилени. И да видим, разбира се, кой ще се разделим. Така. Доста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 нападатели имаме. Трима са под наем, разбира се, но според мен Федерик Пикион трябва да бъде продаден. Карантън Кол може да бъде продаден, но ще ни е от полза този нападател през сезона. 6 милиона от бюджет. Колисън, Джарвис, Тейлър. Тейлър, 30 годишен футболист. Не е лош. Ще бъде задържан да го имаме като алтернатива. Това момче ще иде под наем. Фамино. Диаме. Ще трябва малко подсилване в средата на терена, където изборът ни е уникално малък. Само двама
на които бих разчитал уникално, и другите са общо взето младоци и един онил, на който също може да се разчита, но само стрима няма да стане дефанзивни хафове. Хафове имам предвид, които са центрата на терена. Плеймейкерите са ни в изобилие трима. От дясно тук Десенбек може да си избере един Спенс, който да е доста добро попълнение. Така. Ето ги централните защитници, които са ни 4-ма и може да се закупи още един евентуално. Така, един съм пуснал за сега да се продава и ние търсим задължително един левбек, който да отвори доста нещата. Първо да прегледаме трансфер футболистите, които са на трансферната листа. Ето един централен защитник, Валдо Уарондо, който е един доста здрав защитник. Между другото, на 27 години венецуелец, стренда му е 91, но не ме устроява, доста пари струва. 1 300 000, които може да бъдат вложени в нещо друго. Както знаете, в момента сме с доста по-ограничен бюджет и трябва да се придържаме към трансферите цени, така че нека да играеш с голям отбор като Ливърпул и да купуваш когато си искаш. Един евентуален трансфер на Монтоя под наем при нас би помогнал доста на отбора и би го направил, разбира се. Монтоя ще ни е попълнението под наем за целия сезон. Монтоя е един стабилен защитник, който би помогнал доста на отбора. Така, първият, който се опитвам да привлека и който задължително ще привлека, е Монтоя. Сега да видим и свободните агенти, там може да се отвори нещо добро. Тим Пейн. Така, за сега Авила. Стабилен футболист е, но сега има доста нападатели, така че се запътвам към лявата зона на защитата и това е левия бек. Така, сега. Максимална цена от 1 милион, мисля, че ще има добри предложения. Всъщност ще, да, ще пуснем 29. Малко грешка. 28 максималните години. Ван Даме. Авине. Това момче не е лошо. Има добро центриране. Така че има една година контракт с Клуб де Бахия. Това е навероятно някакъв бразилски или бразилски би трябва да са. Така, 21. Даниел Фокс. Стабилен защитник е Даниел Фокс. Така, ще се опитам да привлека някой за 2 милиона. Би трябвало да се намери футболист за 2 милиона. Доста добър. Ето е един Федерико Пелосо, който е стабилен защитник на 28 години от отбора на... Само че той има 5 годишен контракт, така че ти е доста трудно. Аз давам 1 милион за него. Тук вече трябва да почнем да се да ценим повече парите, които имаме. Адриано от Барселона, който би помогнал доста на отбора. Аз давам за него 1 милион и 500 хиляди. Нищо, че горе пише, че искат доста повече. Надявам се да приема тази оферта от 1 милион и 500 хиляди. Кристиан Пандер. Колко му е договор на Пандер? 3 годишен. Доста бърз. Не, това му е центрирането. По-скоро фалца. Бастиан от Зипка. Кросинга също е добър на от Зипка. Но той има 3 години и най-вероятно ще искат към 3 милиона. Аха, това е непосилна цена. Чуковете е прякорът на Лайсхиам. Ерик. Аз лично съм им доста голям почитател. Харесват ми като отбор, много са ми симпатични. Това момче е доста стабилно. 2 годишен контракт. Ще бъде трудно да бъде привлечен. Мартин Олсон. Блекбърн. Също ще ни искат доста пари за него. Този епизод ще бъде доста дълъг, така че ще ви е интересно да гледате. Ами, Данило Амбриасо.
това момче съм се срещал и преди. Бих дал 2 милиона, но не чак 2, а 1 и 600 хиляди бих дал. Кусто е доста трудно. И ето долу е Лукас Шмидт. Тези двама футболисти съм ги купувал в една друга моя кариера, която разбира се съм си играл, аз само не съм снимал. С Съндърланд, но чак на втория сезон, след края на втория сезон, и те бяха доста развити, особено Данило. Беше доста развит. Имам добри впечатления към него. Така, сега. Имам един футболист от Championship, тъй като ние имаме доста добра лига като Премьер лигата, така ли, че имаме и доста добър избор от долните дивизии. Ще идем до, не до Лийца, до Ипсвич. Отиваме в Ипсвич и търсим левия бек. Ето това момче търсим. Аз бих дал 1 милион и 500 хиляди за него. Аарон Крисуел, който е уникален. Според мен уникален е Крисуел. Извинявам се за това. Така, сега ще се запътим и към Бърнли, където има един доста добър нападател. Просто да погледам цената му. Чарли Остин, 2 милиона 10 хиляди, прекалено много за нашия клуб. Така, за сега ни трябва, сега трябва да помислим и за центъра на терена, където ни трябва поне още един-двама. Бърках се тук. Максимална цена 500 хиляди. И избираме най-моите. Всъщност трябва да се изберат до 27 този път. Купувам по-стари футболисти, тъй като знаете, че има голяма вероятност и от изпадане този сезон. Ще бъде уникално, уникално сложен сезон ще бъде. И ние, Миле Джидиняк. Един доста симпатичен футболист е Миле Джидиняк. И ще се опитам да го привлека за 950 хиляди като за начало. Ще дам за него 950 хиляди. Питър Уитингам. Така, няма голям избор тук. Така че ще се опитам до 1 милион и 500 хиляди да търси футболисти. И се намират доста симпатични футболисти. Ето един, Лоуд Брама, холандец. Доста стабилен дефанзивен халф с добър стренд, добра стамина и добър джъмпинг. Ще помага доста на при корнери и при различни положения. Ще се опитам за 1 милион 500 хиляди да го привлечка Лоуд Брама. Така, сега. Завала Уилсън Паласиас, който ще ми иска доста пари, усещам за него. Към 2 милиона може да стигне. Понтас Уернблум. Ох, доста парички също тук ще се искат за него, така че го пропускаме. Микел Рико. Да се надявам, че той 1 милион 500 хиляди ще платя за Микел Рико. Има доста добри статове като за дефанзивен халф, сами виждате. Ще издържа доста. Испанец. Рубен Перес. Трябват ми... Оп. Не. Миле Джидиняк, който е. Така, да увеличим цената на 2 милиона. Да се опитаме до 2 милиона, примерно. Томас Пина. Кариме Охмади от Астън Вила. Не. Адил Скот Браун от Селтик. Да видим. Много пари. Много са ми парите тук. А това момче изглежда стабилно. Една година има в контракта си. И е доста солиден. Така че ще се опитам да инкюрна. И за сега това ще ми бъдат... Avoid the logging zone. Така, това значи... Да се опитаме да се спасим и да не попаднем в зоната на изпадащите. Тук искам да стигнем до четвърт финала в Carling Cup. Това е Capital One. 1 милион и 100 хиляди. Разбира се, аз намалям на 1 милион. 100 хиляди си добре. Добре дошли.
Ветеран пикион листът, естествено. Просто няма как да го задържа. 650 хиляди за това момче. Задължително ги давам. А Вине ще ни се включи доста добре в отбора, Вине. Така, сега след тези... След тази смяна на менеджера мога да аз ще правя доста по-често клипове. Доста. Казвам ви доста, доста. Почти всеки ден ще има клип. Тъй като аз имам доста по-голям стимул в момента и ми е много по-интересно да играя. Така. Охо! Монтоя вече ни е в кръцете, в ръцете ни е Монтоя. Ще ни помогне доста. 2 милиона и 300 хиляди за Адриано, не. Пелусо не биха ни го дали. Ипсуич. Най-вероятно е много ниска офертата. Така, аз дигам с малко. Аран Кристо е уникален. Ще има уникален прогрес. 2 милиона за Брама. Аз дигам на 1 милиона и 600 хиляди. Брама. Кристал Палас отказа за Миле Джиняк. На който давам 1 милион. Да се присъедини към нас. Миле Джиняк ще е един доста, доста добър за нашия отбор. Така, продължаваме напред. И Торино отказват. Искат 2 милиона за Амбриасо, а ние даваме 1 милион и 700 хиляди максимум. Толкова бих предложил. Повече не давам, защото ни трябва доста пари. Така, и ще се опитам да се отърва от някакъв футболист, тъй като има 40 футболисти и Макарти. Заслужават ли си? Не. Демел. Демел. Според мен тези 450 хиляди не си заслужават да бъдат хвърлени. Така че по-добре го да задържим поне още един сезон. Сега да идем малко при нападатели, да видя тук какво е състоянието. Защото имаме много нападатели и мисля да се разделя с Кол. Тъй като разполагаме с двама. С двама. Не, Кол ще го задържа този сезон. Ще разделим с футболисти на друго място. Този 18 годишен футболист да поднаем. Така. Дибо Майга. Ли и той 17 годишен футболист. Тайлър. Ще бъде трансфериран. Просто... чуя се. Ще не му искам поне 1 милион и 500 хиляди на него. Ако не ми даде толкова, ще си го задържа. Трябва да се разделим с футболисти доста при това. Гидемел. Тук работа е добра в взето. Монтоя е новото ни попълнение, ето. Което ще помага доста здраво. Удясно крило. Макарти и Потс са тука. Макарти, който няма как да се разделим с него, така че... Освен ако не го освободя, но това ще бъде загуба. Продължаваме и имаме оферта за... Федерик Пикеон от Мидълсбро, която аз задължително приемам. Мисля, че Пикеон беше играч и на Мидълсбро, не съм сигурен. 2 милиона за Рико. Аз давам 1 600 000. Микел Рико, виждате колко е трудно с този ограничен бюджет. Бахия не дава Тавине. Но аз ще се опитам да го привлека по-лесен. С малко дигната цена. Към 750 хиляди давам за него. Така, седми ден. В който ние продаваме Пекион. Но оферта ни от 2 милиона. 1 милион и 600 хиляди давам. Максимум и 800 и вече се предавам, не би дал повече. Добре, 1 милион и 200. 1 милион и 100. Кристал Палас казват за Миле Джиняк. 1 милион и 100 за Миле Джиняк и нито цент повече. Unaccepted, така Кристал Палас, тук така, добре за сега. Осми ден, в който отново имаме две отказани оферти на Амбриасо, който нямам просто още малък напан за Брама. И пускам скаут. Извинявам се отново с това покашляне. Пускам скаут за 39 000.
да сейфаме междувременно. Фамино. Под найем отива това момче, 6 милиона вече ни е бюджета. То си беше и толкова. Така, плеера вече е пуснат под найем. 10-ти ден имаме приятел оферта от Байер, от Байер Леверкузен. За... Ще ми иска доста пари според мен, няма да приемат първия път, ще иска да е титуляр. Но аз няма как да му го предложа в наличието. А Вине? 850 хиляди за Вине. Ще ни е доста нужен. Гранада иска 2 милиона. Е, давам още 100 хиляди отгоре, но повече не бих предложил за Микел Рико. Скаутът е готов да бъде пуснат, аз го пускам в Англия, разбира се, да търси младоци. Тъй като 9 месеца, тъй като това му е специалитет да търси в Англия. Има и звездичка. 11 ден. Отново Твенте ми приемат за Брама. Много добра новина. Ще му дам това на Брама. Да видим дали ще приеме. 2 милиона и 100 хиляди. Няма как. Джединяк ми искат 1 милион 400. Добре, добре, добре. Борбата за оцеляване ще е брутална този сезон. Бахия искат доста повече пари, аз давам максимум вече 950 хиляди и се опит и да се надяваме, че Авине ще се присъедини към нас. Тъй като ще е едно много добро пълнение и отново под найем и отказани оферти. Всъщност Хачиме Хосагяй отказва. Squad rotation player и дигам заплатата с малко. Се надяваме, че ще приеме. Аз не мога да му обещая голямо бъдеще в нашия отбор, тъй като не съм сигурен. О, това са прекалено малко пари. Аз искам 1 милион 200 хиляди за Матю Тейлър. Искам да има някаква печалба. Брама отказва. Да видим дали Брама би съгласил на това. О, от Брама. Почти е дошъл първия матч. Колко ми дават? 1 милион. Тук отказвам вече на Съндърланд. Не би го дал Тейлър за този 1 милион. Съжалявам много. Хосагяй отказа. Дигам му заплатата двойно. Не, също с 5000 дигам заплатата. Да се надяваме това вече приеме. Отново Брама, от Брама приказа. Добре. Тук вече му давам important first team player, защото е доста добър футболист. Така, сега първият матч. Хосагяй отново отказва тук. Добре, на него му давам important first team player. С малко по-вдигната заплата. А Вине, от Брама отново отказва. Така че му даваме и 10 000. Important first team player. И да видим сега какво ще каже. Така, това беше от този първи епизод на нашия кариер мод с West Ham. Надявам се да ви е харесал. Следващия епизод чаквайте още трансфери. И ето Даниел Пот иска да играе този матч, да му дам шанс. Очаквайте още трансфери и приятелските матчове, разбира се. Надявам се да ви е харесал епизода, надявам се да сте по-заинтригувани от него, отколкото от кариер мода с Ливърпул. Това беше, надявам се да наистина да ви е харесало и очаквам следващия епизод съвсем скоро. До следващия път.